Точно време за заря. Фойерверки Торнадо. За да запалите пиротехнически фонтан, изберете открита площадка или терен. Внимателно прочетете инструкциите за употреба, указани на опаковката на изделието. Уверете се, че в радиуса на опасната зона няма сгради, дървета, автомобили, лесно запалими предмети или течности. Погледнете нагоре и се уверете, че пространството над вас е свободно и че липсват далекопроводи за високо напрежение, антени, кабели, навеси, чадъри, корони на дървета или други препятствия. Съобразете се и вземете под внимание отсъствието на преминаващи покрай вас хора, животни, пътни превозни средства, а също плавателни или въздухоплавателни средства и съоръжения. Скоростта на вятъра при запалване на пиротехническо изделие не трябва да надвишава скорост от 5 метра в секунда. Радиуса на опасната зона за пиротехническия фонтан е не по-малко от 10 метра. Поставете изделието на твърда, равна, хоризонтална повърхност. За да предотвратите преобръщане на изделието, може да го закрепите отстрани с тежки предмети или да го вкопаете в земята на височина не по-малко от 50% от височината му. Процедура по укрепване може да заявите при нас в момента на покупка или преди това, предварително. Удобно и практично е около фонтана да забиете колчета и да притегнете стиксо. Ако разполагате с дървена основа, можете да забиете пирони и да притегнете стиксо. Ако изделието има картонен капак, е необходимо да го отстраните. Освободете и изправете фитила, след което с протегната ръка запалете и се отдръпнете на безопасно разстояние. Препоръчително разстояние за зрителите е минимум 15-20 метра. Ако след запалване фонтанът не сработи или сработи частично, не се доближавайте до него по-рано от 15-20 минути. Дефектиралото пиротехническо изделие следва да потопите във вода за 48 часа, след което да утилизирате сбитовите отпадъци. Бъдете внимателни и не допускайте следните често срещани грешки. Първо, запалване на нестабилизирано пиротехническо изделие. Второ, разполагане изделието хоризонтално или под наклон. Трето, не пушете в близост до пиротехническо изделие. Не запалвайте фонтана от ръка. Това може да доведе до сериозни наранявания или травми. Четвърто, не допускайте лица, употребили алкохол, неадекватни или непълнолетни, да запалят пиротехническо изделие. Пето, не разглобявайте дефектирало пиротехническо изделие. Това е много опасно. За вашата безопасност настоятелно ви молим да прочетете внимателно инструкциите за употреба, указани на опаковката на изделието. Точно време за заря. От фойерверки Торнадо. Магазин за фойерверки и пиротехника Торнадо. Студентски град, блок 55. Всеки ден от 9 до 9. Да празнуваме заедно с експлозия от красота.